Следват спортните теми в емисията. Любослав Пенев може да поеме отбор в Китай. Елитен отбор от азиатската държава е направил предложение на бившия национален селекционер. Треньорът е без работа от лятото, когато ЦСКА беше изваден от елитната ни група и отиде при аматьорите. Пенев работи само няколко месеца и то без заплата в родния си клуб, след като Стойчо Младенов напусна. Националният отбор на България заминава за европейското първенство по Муай Тай в Кипър. В него са включени Християн Тотев и Пламен Борисов от клуб Шуменска крепост, които ще защитават титлите си на шампиони на Стария континент. Следващата седмица в Кипър ще се проведе европейското първенство по Муай Тай. В националния отбор на България са и двама представители на клуб Шуменска крепост. Християн Тотев в категория до 91 кг и Пламен Борисов в категория плюс 91 кг ще защитават своите европейски титли, които спечелиха миналата година в Букурещ. Шуменците пропуснаха държавни първенства при кикбоксерите, тъй като бяха на лагери с националните гарнитури. Златните медали от румънската столица донесоха на Християн и на Пламен първото и второто място в десятката на 10-те най-добри спортисти на Шумен за миналата година. В началото на тази Християн Тотев спечели световната титла при 91 кг-овете в Тайланд, а Пламен Борисов се върна от Чанг Май със сребърен медал от Световния форум. Според техния клубен треньор Галин Методиев, бойците са добре подготвени и могат отново да стигнат до европейския връх. Християн и Пламен се готвят в момента си на лагер на спорт палас на Златни пясъци. Провеждат вече предсезонна подготовка. Нещата вървят добре, чуваме се постоянно. Дворазово тренират. Под ръководството на Николай Атанасов, той е сериозен като състезател, така и като треньор. Доста добре потренаха нещата, сработиха с нашите, познават се доста добре и знае къде да ги пипне, как се казва. И добре, живота здраве, пътуват за Кипър на 22 ноември, пътуват от летище София. И се надявам да забият българския флаг, флага на Шуменска крепост в Кипър, така че не само да го забият, ами да вземат каквото са взели миналата година. Европейските титли пак да си ги утвърдят. Знаете ли конкуренцията каква ще бъде там? Някои определени съперници? Не знаем каква е конкуренцията. Отиваме и надяваме се да има силни играчи, да могат да направят добри мачове и да не им е лесно да се подпочат. Да се потрудят, той което са го правили в залата, в другите зали, не е било напразно да отидат и да има пот, нали, да се раздадат, да всеки матч за тях е плюс, опит и така че да не е как се казва, път е бил напразно. А те във форма ли са? Да, в добра форма са, ако кажа в много добра, дай да сме скромни. Шуменско участие ще има в започващата в Габрово Балканиада по хандбал за юноши и девойки до 18 години. В края на тази седмица Габровската зала Орловец ще бъде домакин на Балканиадата по хандбал за юноши и девойки до 18 години. Председателката на Народната федерация Русица Бакарджиева още при встъпването си в длъжност заяви, че нашите хандбалисти трябва да се върнат на международното поле, където отсъстваха с години. Ето една от добрите възможности за подрастващите таланти в този иначе толкова атрактивен спорт да се докажат. Начало на девойките е тренерски тандем от Шумен. Старши тренер е Николай Начев, който води женския тим на Шумен 98. Негова помощничка ще бъде Десислава Илиева. Миналия сезон тя беше начало на женския национален отбор в приятелски мачове, а сега се върна отново на игрището и изживява втора хандбална младост. Да припомним, че в последния матч срещу носителките на Купата на България ЕТА 64, Деси вкара 5 гола и беше в основата на атрактивни и резултатни комбинации. В националния отбор при девойките е включена и шуменката Ирена Иванова. Момичето се включи много успешно при жените и записа не само участие в мачовете от първенството, а даде и своя принос за добрата игра и за победите. Макар и с дясна ръка, тя играе на дясното крило и вкара от тази позиция 2 гола на Панагюрище. В Габрово призовите места ще се оспорват националните гарнитури на Румъния, Македония, Косово и България. Лекции и демонстрации ще бъде отбелязана 20-годишнината на Айкидо Юмейхов Шумен, както и 10-годишнината от създаването на спортния център. В събота в Младежкия дом ще има лекции и демонстрации на Айкидо. В неделя в залата на улица Априлско въстание 19 от 10 и от 13 часа отново ще има демонстрации на тези бойни изкуства. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.